Тебе живеет Слово в единстве со Святым, през всички векове, навеки.
Doamne, Sfântul Скажи, брати, сестри, Бог создал человека, желает всеки един от нас да получи живот с Бог. Факт е, че сте се родили тук на земя. Това е първият дар на Бога. Дарът на раждане, дарът на живота. Всеки един от нас, получавайки този дар, всеки ден в своя живот да благодари и да почитава богатство, богатството на живота. Всеки един ден от нашия живот е свят. И също трябва да благодарим на Бога именно за всяко това нещо, което ми среща всеки ден. Обичаме, когато дните ни се изпълнени с радост, с щастие, с добри викове, добри моменти. Това е нещо приемане. Оплакваме се много, когато ни среща зло, когато ни среща страдание, смърт. Трябва да си дадем също сметка, че грехът, така приятели си сестри, е един вид смърт за човек. Грехът, който носи на вина. Грехът, който в даден момент представлява нещо добро, носи със себе си вечни последствия. Нека, скъпи братя и сестри, така всеки ден, всеки ден от нашия живот, преживявайки тази истина, за покой, да си дадем една ръкосметка, да си правим тази ръкосметка, какво е доброто в нашия живот? Какво е това, което ми дава Бога? Какво ще мога да направя днес, в този момент? Не утре, не в утрешния. Сега, в момента, за да бъда по-свет. И по особен начин, нека да обърнем внимание на молитвата в нашия живот. Молитвата, която е живата връзка между нас и Бог. Молитвата, която върши чудеса. Патрона на днешния ден е Свети Глас, покровител на болещите, покровител на болните хора и закрилните, именно на тези предпазва болещи, особено на гърлото. Всеки един от нас има нужда да се лекува по особен начин душевно. Понеже болещите на душата са по-страшни от тези тяло. Човек страда повече от неразбирателство в семейството, от синове и дъщери, алкохолици и наркомани, от конфликти в семейството, особено между мъж и съпруг и съпруга, повече от по-телесни болести. Затова нека да се молим днес, колкото да ни научим да градиме нашия живот. Всеки ден върху основата, върху основната основа, която е Той Святия Христос. Амин. Всемогъщ Ти, Боже, царил на всички дарители, на всички блага и благодати, като Ти благодарим с радост, ние прославяме Твоите дарове и Ти се молим. Благодаря.
молим ти се за спасение. Всемогъщи вечни Боже, и слушай нашите молитви чрез Христа, нашия Господ. Като ти благодарим, че си ни удостоил да
изпълнявам свещеническата служба в Твоето присъствие. И свирете му, като се причастни с материала и кръвта на Христа, да бъдем обединени в едно от Святия Дух. Спомни си, Господи, за Твоята църква, разпространена по целия свят, и усъвършено се в любовта заедно с нашия папа Франциск, нашия епископ Георги и всички църковни служители. Спомни си за Твоя брат, нашия брат Йосиф, когато призовава в този свят при себе си. И както чрез кръщението си го присъединим към смъртта на Христа, Твоя Син, така стои да участва в неговото възкресение. Спомни си за нашите брати и сестри, които се спадна с надежда за възкресение. И за всички умрели в Твоята милост и допусни ги да се наслаждават на светлината на Твоето лице. Молим Ти се, смени се над всички нас, за да заслужим с Блаженната Богородица Дева Мария, Блаженният Йосиф, Нейния съпруг, със Свети Влас, епископ и ученик, с блажените апостоли, всички свети, които са обявили на Бога да участват във вечния живот и да те хвали и Слово Слово чрез Исуса Христа, Твоя Син. Чрез Христа и с Христа и Бога Христа, на Тебе, Боже, Отче, Всемогъщ, Единство със Светия Дух, всеотдава се на чест и слава, през всички векове на векове. Амин. Боже, Исуса, и узарете пропуста на Евангелието, ние се успеляваме да кажем.
Редица
съм крайно